Здравейте! Имам една рецепта за пилешки хапки, която е супер. Сега ще ви я покажа. За 4 човека горе-долу 600-700 грама пилешко филе от магазина. Т.е. 2 пеперуди. Ето ги. На хапки нарязвате. Колкото ги нарежете, толкова ще станат големи. Една идея ще се свият. Ти след малко. Една идея ще се свият. Сега ще ви покажа какъв е номера на пилешките хапки. Много близко, много близко. Так сме. Така изглеждат нашите пилешки хапки с панировка от арабска питка, струхи от арабска питка. Сос майонезен може да си направите с малко кисело мляко и копър. Избирате една не толкова топла. Леко тапяме. Топла е. Перфектно. Благодаря, че бяхме заедно. Бъдете здрави!